Трабанта е интересна част от историята на социалистическия свят. Произведен в Германия, сега ще се запознаем с него. В случая имаме един общо взето перфектен екземпляр. Имаме 1990 година Трабант 1.1. Нека видим отзад какво. Разполага с 1100 кубиков двигател, развеждащ 41 конски сили, с максимална скорост от 120 км в час, като от 0 до 100 го прави за 25 секунди. Виждаме практичността на този автомобил, която е на практика никаква. Въпреки че се води комби, можем да видим колко по-базов е в сравнение с западните автомобили. И най-голямата разлика е, че е произведена от картон. Като можем да видим ето как се возят двама човека с нея абсолютно спокойно, без никакви проблеми. Давай, Тошко! Понеже автомобилът е адски трошлив, сега ще ви покажем как пари в действителност. Дръпнал си ръчната! Не съм. Бутай, айде, бутай, нали си яка е? Давай бе, внимай, че е картон.